Професионално изхвърляне на строителни отпадъци. Ефективно, безопасно и на достъпни цени. Имаш строителен проект и трябва бързо и надежно изхвърляне на отпадъци. Ние от Енергобо предлагаме цялостни решения за извозване на строителни отпадъци, дори от най-трудно достъпните места. Нашата фирма е лицензирана и гарантирано работи по всички стандарти за безопасност и качество. Какво предлагаме? Изхвърляне на отпадъци без значение от етажа или височината на сградата. Работим във всякакви условия, независимо от трудността на достъпа. Прецизно почистване след всяка операция. Оставяме обекта чист и готов за следващите стъпки от проекта. Бърза реакция и спазване на срокове. Знаем колко важни са времето и ефективността за клиентите ни. Конкурентни цени. Предоставяме висококачествени услуги на достъпни цени. Лицензирани и отговорни. Всички отпадъци се изхвърлят според законовите изисквания и с грижа за околната среда. Така че ако имате апартамент, къща или офис, обадете се, ако искате да бъдат изкъртени, изчистени и извозени. Ако се интересувате и от други ремонтни дейности, може да ни последвате. Работим само в Силистра и областта.